Здравейте! Понеже предстоящите задачки са на темата свързан списък, нека преговорим теорията. Свързаният списък представлява фундаментална структура от данни в компютърните науки. Тя позволява предимно ефективни операции за вмъкване и изтриване в сравнение с масивите. Подобно на масивите, тя се използва за имплементирането на други структури от данни като стек и опашка. Свързаният списък се разделя на няколко типа според функционалността си. Единично свързан списък, двойно свързан списък и кръгов списък, като последния може да бъде имплементиран и с първите два. Единично свързаният списък представлява възел, съдържащ поле за данни и препратка към следващия възел. Когато препратката на следващия възел е null, това показва, че настоящия възел е последния в списъкът. Двойно свързаният списък е малко по-сложна структура от данни от единично свързания списък. Тази структура от данни позволява ефективното преминаване през списъка и в двете посоки. Това е така, защото всеки възел съдържа указател към следващия и предишния възел от списъка. И на последно място идва кръговия списък, където при последния възел препратката към следващия възел вместо да сочи към 0, тя сочи към първия възел на списъка. Както казахме, този списък може да бъде имплементиран с единично свързания списък и с двойно свързания списък. И така, нека да порешаваме малко задачки.